Здравейте хора, и днес този клип е, че няма смисъл да спирам да снимам, защото ще съм в гейминг група, нова гейминг група. И да, в тази гейминг група аз и един човек, Sonic BG, ще снимаме клипове на различни игри, геймплей. Става въпрос на Майнкрафт, поредици доста ще има, двамата. Една поредица, която готвим в момента, тя е мултиплеер поредица, не е само двамата и вие можете да вземете участие в нея, като влезете в сервера на Cutting, който ще го отворим. Мисля, или аз или той ще хостваме с хамачи обаче, защото не ме разреши да направим сервер. И избрахме LANSWAP, той по цял ден и цяла вечер ще е в LANSWAP. И вие може да влизате или аз, казвам. И да, това е информативното видео. И да, той е голям пич. Не знам той как ще го приеме, надявам се добре. Сигурно добре, защото ние го говорихме преди малко, той летна от сървъра, сега ще го покажа. И тук е сървъра, той в момента не е отворен. Защото е летна, да не скайпваме. Скайпваме в ще ви покажа, той е голям пич и надявам се да ви хареса, subscribe-вайте.